Директори на болници или представители на Здравното министерство могат да получат обвинения във връзка с проверката на прокуратурата за безстопанственост в лечебни заведения у нас. Това съобщи за телевизия Европа говорителят на главния прокурор Румяна Арнаудова. Проверката бе разпоредена от Сотир Цацаров в края на 2017 година. До момента са проверени 329 договора. Сред разследваните са и големи болнични заведения в София. В 13 лечебни заведения в цялата страна е констатиран порочният модел болница в болницата, който облагодетелства частни фирми и заведения за сметка на общинските и държавни болници, заяви Арнаудова. Тя обясни, че моделът при всичките е сходен – сключване на договор между частното и държавното или общинско болнично заведение и извършване на дейност само от частното. Някои от договорите са сключени през 2010-2011 година. Считаме, че освен незаконосъобразно сключени договори за съвместна дейност, наем на апаратура и други, е напълно възможно да са сключени и явно неизгодни сделки. Част от следването ще бъде и дейността на длъжностните лица от съответното министерство и регионална здравна каса, които са дали разрешение за осъществяване на медицинска дейност в нарушение на закона, посочи Арнаудова. Проверките все още продължават, когато има данни за повдигане на конкретни обвинения, те ще бъдат своевременно съобщени от прокуратурата.